първото разпъване на новата ни палатка. Малко се вълнуваме. Все още ползваме найлон. Да, и все още по-добре да има найлон отдолу, че да се пази. Палатката е Мармот, модела е супер алой, двуместна, килограми 200. Взели сме я, защото ни писна да мъкнем тежки палатки. Тая мисля, че е добри килограми. Килограми 200. Предишната ми беше колко? 2 килограма и 300. Интересна форма. Това трябва да го затигна. После. Видиш се. Да покажем вътре как е. Но интересен цвят. Тюрковазен. Доста е широкичко. Тук отгоре има за фенер да сложиш, да свети. От двете страни джобчета. И ами просторничка си. Сито самите.
Много удобно ще бъде. Сложа ръчичката тук. Така е вече. Управенето. Ето го шалтенцето. Отдолу наложим се на сложен нейлон. Да не е случайно някой пръчка да го проби. Спалния чувал. Естествено съм мило. Това са най-добрите до сега, които съм ползвал чували. Мило. Това е марката. Много метички, кухини. И издържат на градусите, които казват. На 0 градуса нямаш проблем. Общо сето е това. Турбата с дрехите я ползвам за възглавница. После ще сложим осветлението тук. Това е. Мисля, че е доста уютно. Стана хладно. Ще запалим много вен, че това е кора от бреза. Много добра разпалка. Събрахме двата малко дърва. Ще си палим. Огънчето разпалено. Масата сложена. Масата е жестока. Ето че сме на Тързановата пътека. Известната Тързанова пътека. Доста красиво. Следки. Палатковият лагер на хижа Васил Левски е разпънат. Тук разпънахме нашата, тук Юли разпъна неговата.
е... Тя е с нересна форма. Доста добро местените. Насякъде имат капейки, масички. Не само тук, на където трябва да транспорт палатките. Местата на палатка, но и горе. И така, ще вземем по едно душче. Хапваме, пиваме и лягаме да почиваме. Че утре трябва да сме до град Карло, 3 часа и 30 минути. Ето тук почива бая Меца. Имало и непослушна мечка тук. Отрепали се и се закопали. Ти вярваш на тази история? Да, това е доста насмешна история. Бага е стъка, че е отгоре, че ти спи брата. Гледай отгоре. Гилап има. Имаш кашкавалче там? Що не имаш кашкавалче? Вирото има добре. Значи да има час половина нещо. Не, точно един час. 10 лет бяхме на кашкавалче. На колко най-сипът. Няколко съм дали чувствах с корона. Сега половина.